Здравейте, хора, аз съм Дръбова, сега сме в Тендър Гол. Това е първи епизод в Тендър Гол, както достах по редичката. Само че аз малко се развив. И че ще покажа факшена. Значи добавянето в факшена съм Дерек Лакър, аз, например. Бос 256. Това е на Gaming BG брат му. HK213, вие го знаете в YouTube, HK213 Долно Про. Джони Долно Про, Gaming BG, Петю другим скин и НЛО, приятела ми. А сега ще ви покажа развитието. Но нека първо да уберем фермата. И ще си поговорим за някаква приличка. След този клип мисля, че направя клип в развитието на Magma Craft. Бая съм се развила на видеото. Регнах няколко клона, като махнаха рейсовете. Казвам. Кажете, хай. Кажете, хай на YouTube. Нека да кажете хай на YouTube. Кой иска в факционали ми да не мусам го. Ай, няма колко толкова да отивам. Ще отивам и Лара. Ще отивам и хомбовете да видите. Ще хомрайт. Един тъп хом, който го рейднаха. Са го били рейнали и аз го рейдвам. Няма какво да го показвам. Другото е хом нов. Също го показвам. Той постаря го рейнаха и направих много. В на хиперхатеам хома си направих. Тук тя го са убили рейд, нали? И от го хома. Тук е не може да направя съставки за хлопинки. Тук са лалка, лагва. Лалка. Тук спитките. Отвори се. Това е разъстъмките. Айде отвори се. Тук не знам какво има. Но е пак редири, ще манем. Ще манем тук. Вау. Тук стенетките. Тук и сталки отходе. Тук регирирани шумките. Тук са някакви степчета. Тук е нищо. Тук батериали за потинки. Потинки. Айде две. Тук няма нищо. Тук няма нищо. Тук е някакви рандом айтеми. Тук е нищо. Так, както казвах, аз не съм заразил, тук някакви пак рандом айтеми. Тук пак трябва да има някакви рандом айтеми пак. Казвам, че не съм си наложил. Пиша хом. Тук съм ранг ендър. Скоро ще имам ранг. Динатор. Фермата е там за тиквите. Ферма 2 за... Ето около ферма 2 тук съм си направил някаква глупа. Това е да имам за ферма. Това нещо странно от страха. Вие от страха. Ето това е да имам за странна ферма. Делхон ферма 2. Така. Сега отиваме до хом полер. Така го кърсти. Пауър. Хом пауър.
Crafting Pro. Deve essere e tradizione. Non trovo con power. Tu ci devo invece ferma da acrobat, non sono bravo a capire. Da, non c'è un problema. Fermo da acrobat. Poi mi hanno svegliato. Così, qua c'è un vendor system. Spero. Like, se vorrà. Ecco, ho detto vendor system. Che c'è un sistema spawn. Ora che cosa vero. Ho preso. Ma c'è un info match, un sharp misty match e ti dai. Questo mi sa che è tutto un pro sporco. E tu sei di info. И паше от клипа, надявам да ви е харесал, абонирайте, дайте коментарите на новото клипа и напиша, кажете хай. Кажете баба на ютубе. Или честичка, бърка. Кажете баба на ютуб, ти кажете баба. Спирам клип. Не, ми не казвам баба. И... Сериозно. Такъв скин никога не може. И... Някога напиша баба YouTube. И... Чао.